При близо 50% от случаите на пациентите им липсва достатъчно кост за поставяне на импланти. На прост език – няма кост, няма имплант. Причината е, че с времето често костта в челюстите изтънява и губи своята плътност. В горните случаи ще включа и така наречения смъкнат синус, който също налага присаждане на кост в областта на синуса, на горната челюст. Процедурата се казва повдигане на синуса – синус лифт. Решението на проблема с липсващата кост е присаждането на кост. Костното вещество е скъп медицински биоматериал. Произвежда се от донори, от животни или с неорганичен произход и се сертифицира по специална методология. Възможно е да се вземе и от вас самите от друго място. Звучи малко гадно, но няма друг начин. Зарастването на коста и свързването й с ваша собствена отнема време, цели 6 месеца, с което време се и отлага поставянето на имплант на това място. Защо се получава? Често причината е, че след загуба на зъби костта на тези места постепенно се стопява и изтънява. Затова не отлагайте много поставянето на импланти. Различни инфекции и заболявания също допринасят за негативния процес. Не се притеснявайте, присаждането на кост е стандартна хирургична процедура и успехът е изключително висок. Цената на процедурата обикновено варира според използваното количество. Тъй като трудно може да се контролира манипулацията, ще ви се наложи да се доверите на хирурга. Тъй като липсата на кост е често срещан проблем при зъбните възстановявания, учените са измислили щадящ вариант за цялостно възстановяване, без нужда от присаждане на кост. All on 4. Това е изграждане на цяла челюст от 10, 12 или 14 зъба, поставени на 4 или 6 импланта. Може да се натоварва веднага. Тук, в София Имплант Център, ние правим това всеки ден. За предимствата и недостатъците на този тип възстановяване ще ви разкажа в отделно видео.